Тук записа. Днес ще говорим за величието на Божия план. И ще бъде малко по-различна проповед. Няма да бъде типичната проповед, която аз съм свикнал да проповядвам, но малко повече нещо като, както казват на английски, little exercise за всички нас. В смисъл, мога да ви задавам въпрос от време на време, може да ми отговаряте. Като целта ми днес е да ви предизвикам и да ви покажа колко прекрасно може да бъде Божието Слово и как Божия план ни е разкрит в него по такъв невероятен начин, че ако подходим по правилния начин към Библията, можем да видим колко дълбока е тя и какво голямо благословение може да бъде за всички нас. Надявам се днес, като свършим, да сме успяли по един нов начин да надникнем в Библията и да видим наистина какво благословение е тя за нас. Така че започвам с това. На всички днес ще ни трябват Библиите. И ако може да си водите и някакви записки, не много, но има няколко неща, които е хубаво да си ги запишем, като се приберем вкъщи, после да си ги погледнем. Ако нямате тетрадки, моливи, имате тия електронни девайси, на които има notes или там каквото може да пишете, или отворете един имейл, напишете на някой, после му го пратете, да може и той да си го направи вкъщи. Така че водете си някакви записки. Аз ще ви кажа кога и къде. Но определено ще ни трябва Библията днес. Надявам се да си ги носим. Ако не си ги носим, не знам дали знаете, в телефоните си имате Библия, което е прекрасно нещо. Защото винаги си носиме телефоните. Преди години бях прочел една статия, в която пише, колко ще е интересно, ако се отнасяхме с Библиите си, така както се отнасяме с телефоните. Да се грижиме, да сме сигурни, че са винаги с нас, да им купуваме нови калъвчета. Ако се тръгнем от къщи и се усетим, че не сме ги взели, да се върнем откъдето се намираме, за да си вземем, защото не можем без тях. Сега го измислиха така, че Библията да може да бъде и в телефона, така че надявам се да имаме всички Библии. И поне ще говоря за величието на Божия план и за дълбочината на Божието Слово. И за това колко е прекрасно Божието Слово и може да бъде наистина много интересно за нас. Започвам пак с един мой любим стих от Исус Навиев, 1 глава, където Бог му каза: тази книга на закона, това е Божието Слово, Божия закон, на първо да не се отдалечава от тебе. Значи, като говорим да се отнасяме към Библиите си, както към телефоните си, тогава не са имали телефони, но Бог му каза тая книга да не се отдалечава от тебе. Нито денен, нито нощен. Но да четеш, да разсъждаваш върху всичко, което е написано в нея. Значи, няма нужда да четеме по 2 книги всеки ден. Може да прочетеш 2 стиха. Той му казва да не се отдалечава от тебе, да четеш и след това да разсъждаваш. Има голямо благословение, когато прочетем нещо от Божието Слово и отделим времето да разсъждаваме върху това нещо. Как можем да го приложим в живота си? Или какво Бог иска да ми покаже от това, което току-що прочетох. Да четеш, да разсъждаваш върху всичко, което е написано в нея и какво беше другото, и да постъпваш според всичко, което е написано в нея, защото тогава ще напредваш в пътя си и тогава ще имаш добър успех. Това бяха Божиите заръки към Исус Навиев, когато трябваше да поеме лидерството над Божия народ от Моисей. Да не се отдалечава от тебе. Четеш, разсъждаваш, постъпваш според всичко, което е написано в нея. Така че Библията е невероятна. Наистина невероятна. Сега вече направихме няколко събирания в тези домашни групи и изучаваме книгата на пророк Михей. Ако някой още не е идвал на домашните групи, не този петък, който идва, но следващия след това ще имаме в дома на Жоро и Диди, като вие сте домакини, нали? Домакини. Изучаваме книгата на пророк Михей, който е един от малките пророци. И като почнахме първия път, се повдигна въпроса каква е ползата, и смисъл как можем да приложим това нещо в нашия живот. Каква е ползата, примерно, от изучаване на Библията? И да речем конкретно в нашия случай, като се събираме на тия групи, изучаваме един от малките пророци и веднага ще ви кажа нещо за ползата. Накрая, като свършиме това изучаване, даже няма нужда да чакаме и до края. Още сега дори ще знаеме кой е пророк Михей и за какво пише той. Което веднага ще ви помогне да надминете 99% от средностатистическия християнин, който си няма халхавер кой е пророк Михей и за какво пише той.
Ако не ми вярвате, отидете в която искате църква и питайте някой християнин, кой е Михей и за какво пише той, нямат си никаква идея. Ако друго не, поне ще знаете кой е Михей и за какво пише той. Ето ви една практична полза. Със сигурност. Понеже малките пророци някак си, като четеме Библията и ги попрефърляме лесно, не се проповяда много често от тези книги на малките пророци, но има много хубави неща в нея. И ако искате да научите повече за пророк Михей, заповядайте на някои от домашните групи. И днес искам отново да ви предизвикам с Божието Слово и да ви покажа колко е велико, колко е дълбоко, колко е прекрасно. И един бърз пример ще си направим, като това е само един малък пример, за което ще говоря днес. За това колко е благословена всяка една книга в Библията. Не знам дали ви се е случвало да четете някой пасаж в Библията и да видите нещо изведнъж, което никога преди това не сте го виждали, че го има там. Бог да ви открие нещо, което не сте го виждали до сега. Едно време имаше едни картини, бяха много модерни. Това беше поне преди 25 години, ако не и повече. В България беше популярно едни картини, които са някакви шарени, в които нищо не можеш да видиш. И накрая трябва да ги гледаш, да се концентрираш, да гледаш и за един път някакси тия фигурки се сливаха и излиза, речеме, конник или нещо, или къща, или нещо. Някакси цялата тая мешавица от светове и за един път изпъква и то беше като, така почти като триизмерно. И за един път виждаш нещо скрито в тази картина. Знаете ли за кого говоря? Някой виждал ли ги тези? Беше модерно. Имаше един малък период, ама беше много модерно. Въртяха се навсякъде и ги гледахме, някои нищо не можеха да видят и се ядосваха. Той в Библията е така. Някой чете и нищо не може да види. Но изведнъж нещо ти изпъква. Не знам дали ви се е случвало да четете някоя книга или някой пасаж и за един път да видите нещо, което никога до сега не сте го виждали. Днес нещо такова ще се опитам да направим заедно. Да видим нещо, което надявам се никой от вас до сега не го е виждал и с това нещо да се предизвикаме да ровиме така сериозно в Библията и да я изучаваме. Ще затворя скобата за малките пророци, понеже за тях не знаем много, те са трудни, никой не говори от тях, никой не проповядва от тях, никой не ги чете толкова много, колкото другите. Затова ще говорим за големите пророци. Нещо, което сме по-запознати, по-се чувстваме така комфортно. Имаме един въпрос, той е лесен. Кой от големите пророци ни разкрива по невероятен начин историята на света преди тя да се е случила? Сещаме ли се? Някои от книгите на големите пророци ни се казва за света, това, което тепърва ще дойде, империи. Данаил, добре. Кой има в Данаил? Книгата Данаил е една от най-оспорваните от тия, които не вярват в божественото написване на Библията и които се опитват да оборят, че това е божествена книга. Те казват, не е възможно тази книга да е писана преди да са се случили тези неща. Много казват, това е изфабрикувано от църквата, това е писано много по-късно. И това беше един от големите доводи. Когато ние учихме в Библейски институт, ни казваха, че тези либерални изследователи на древни писания оборват това, че Данаил е писана преди да са се случили тези неща. И те казват, по време на средновековието, когато църквата имала цялата власт, са могли да си пишат каквото си искат и да кажат на хората, ето това е било писано. И така тия идеи се разпространяваха между такива хора, докато не бяха намерени кумранските ръкописи. Това е значимостта на тия кумрански ръкописи, когато едно овчарче, фърлики едни камъни там по скалите, чува, че нещо се чупи в една от дупките, и като влиза делви, и то много делви, които после като почва да ги следят, се оказва, че не само в тая пещера или дупка, ами на много места има такива. И в тях намират много от книгите в Стария Завет и се доказва, че всъщност нищо от тия теории не е вярно, че това е писано по-късно от църквата, че това са си книги. Не само това, но няма друга книга историческа, в която превода на толкова много езици през годините да се препокрива такъв огромен процент с оригиналите, което е нещо уникално. Намирането на кумранските ръкописи е нещо невероятно, защото, примерно книгата Данаил, която е оспорвана. А защо е оспорвана?
Защото Данаил вижда едно видение. Сещаме ли се? Едно видение, в което Бог му показва всичко, което ще се случи от неговото време та до ден днешен. Значи не говори само до времето на Христос. Говори до ден днешен. Империя, коя империя ще дойде, след нея коя друга империя ще дойде, след нея коя друга империя ще дойде. Сещаме се, нали? За кои империи говори Данаил? Византийската не е, но Вавилонската, може би имаш преди. Двете започват с В. Да, първо Вавилонската империя, времето на Навуходоносор, след това Мидо-Персийската империя, след Мидо-Персийската империя Гръцката на Александър Македонски. Говорим за най-големите империи, които са владяли целият цивилизован свят по това време. Византийската, Мидо-Персите, Александър Македонски, Римската империя след това. И последното нещо, което се вижда в този образ е, че нозете му бяха смесени от кал и глина и че това беше най-слабата част на образа. Колкото по-надолу отиваше този образ, толкова по-слаб ставаше. И той казва, видях един като камък хвърлен, който го удари в нозете и целият този образ се срина. И много тълкователи казват, че този примес от глина и камъни е демокрацията, което е нашето време, която пък се ражда на основата на гръцката философия и на римската политическа система се раждат начина на управление в демократичните страни. Знаеме, Сената идва от римско време. Изобщо идеята за това управление, което днес има западния свят, се ражда по времето на гръцките философии и по-късно се налага в политическата система на римляните. Така че Данаил вижда едно невероятно развитие на човечеството и най-интересното е, че книгата Данаил е писана 540-530 година преди Христа. Това са 5 века и половина преди да дойде Христос, което е повече от 2500 години от нашето време. Той вижда как ще се развие света, кои ще бъдат големите империи, строеве, политически, идеологически, както искате, през които света ще мине в своето развитие. И понеже той ги казва тези неща, и те се случват точно така след това. Тези империи идват точно по този ред. След вавилонците идват мидоперсите, след тях идва Александър Македонски, след тях идват римляните, после на основата на римската политическа система живеем в това време на демокрация, което му викаме днес. Изобщо нещата се случват точно така, както той ги вижда. И понеже няма как някой да го е знаел, на тия, които не вярват в Библията, това е голям проблем. И допреди да се намерят кумранските ръкописи, едно от най-хубавите обяснения е било, това е писано по-късно, не ги вярвайте тия неща. Ето ви един от големите пророци. Пророк Данаил, който ни разказва за историята на света. Днес ще ви покажа нещо друго. В един друг от големите пророци, който ни разказва цялата история на света и на Божия план. Това, което се случи, но по-скоро при него акцента не е толкова политически, колкото е духовен. Това, което се случва в историята на света в духовен план. Сещаме ли се? Кой Исаия? Толкова хубава книга. С нея сме така доста запознати. Айде ще да отидем в една книга, която е по-трудна. Пак от големите пророци, но не е толкова любима. Може ли да се сетим за някои от тях? От тия по-трудните, по-шилавите за разбиране. Кой? Езекил. Добре, Езекил. Много хубаво. Любимата книга на пророк Езекил. Ако не сте я чели, много трудно. Една от най-трудните книги за четене, но той е един от големите пророци. Така че днес ще надникнем в книгата на пророк Езекил малко. И се надявам да ви покажа колко уникален е Божия план за спасение, колко уникално е Божието Слово, по какъв прекрасен начин е записано и как като уния картини пред нас, когато подходим към него правилно, както Бог каза на Исус Навиев, да не се отделя от теб, да го четеш, да разсъждаваш, да постъпваш според всичко, което е написано в него. Колко прекрасно може да бъде Божието Слово за нас. Така че ако скоро не сте си чели Езекил, да сърчите някой да си прочете Езекил, днес ще погледнем на този пророк
И как подобно на Данаил, Бог му показа нещо, което ще се случи от неговото време до края на света и да видите колко е прекрасно Божието Слово. Така че Езекил, да започнем първа глава. И сега може да се запишете първа точка. Те са 8 момента, в които ще погледнем в тази книга. Просто искам да ги погледнем, да видим какво се случва. Вие ще ми кажете какво ви прави впечатление, като четеме тези моменти, в които Бог се явява. Ще ви кажа защо съм избрал тия 8 момента. Това са 8 момента, в които Бог се явява на Езекил и му показва нещо. Ще видим какво е това нещо и какво е общо между тях. Първа глава на Езекил от 22 до 28 стих. Всъщност ще прочета и първия, защото той така започва книгата си, какво всъщност се случва. Първия стих казва: в 30-та година, 4-тия месец, на 5-тия ден от месеца, когато бях между пленниците при реката Аховар, отвориха се небесата и аз видях Божии видения. Това му се случва за първи път. Казва точно в коя година, в кой месец, в кой ден от месеца, къде се е намирал. Отвориха се небесата и той вижда Божии видения. Това е някакси увода, прехода към тази книга и защо той пише тая книга, за да ни каже какви видения е имало от Господа. И в първата глава, първото видение, 22 стих, ако можем да отидем, да се прочетеме, запишете си. Значи първата точка е първа глава на Езекил, 22 до 20 и... кой е последния? 28 стихове. Така. А над главите на живите същества имаше подобие на един простор, наглед като цвят на страшен кристал, разпрострян над главите им. А под простора крилата им бяха разпрострени едно срещу друго. Всяко същество имаше две, които покриваха телата им отсам, и всяко имаше две, които ги покриваха оттам. И като вървяха, чувах в учението на крилата им като бучене на големи води, като глас на всесилния, шум на метеж, като шум на войска. Когато се спираха, спущаха крилата си. И глас се издаде отгоре из простора, който бе над главите им. И като се спряха, спуснаха крилата си. И над простора, който беше върху главите им, се виждаше подобие на престол, наглед като камък сапфир. И върху подобието на престола имаше подобие наглед като човек, седящ на него нависоко. И видях нещо наглед като светъл метал, като изглед на огън в него от всяка страна, от това, което се виждаше, че е кръстът му и нагоре, от това, което се виждаше, че е кръстът му и надолу, видях като изглед на огън, обиколен със сияние. Какъвто изгледът на дъгата в облака в дъждовен ден, такъв беше изгледа на обикалящото сияние. Това беше изгледът на подобието на Господната слава. И като го видях, паднах на лицето си и чух глас на един, който говореше. Това е първото нещо. Какво вижда тук Езекил? Божията слава. Той вижда тия същества, които са в присъствието на Бога, опитва се да ни ги опише по някакъв начин, доколкото може човек живял по това време да го опише. Но тук акцента, това, което той вижда. Забележете, повечето пророци казват какъв призив са получили. Езекил това ни го казва във 2 глава. Преди още да каже защо Бог го е извикал и какво Бог иска да покаже, той вижда в първото си видение Божията слава и се опитва да я опише по някакъв начин. Но първото нещо започва тази книга с видението, което Бог му дава за Божията слава. Сега, втората точка е неговия призив да пророкува. Следващата глава, 2 глава, запишете си 2 точка, 2 глава на Езекил, от 1 до 5 стихове. И рече ми, Бог му казва: сине човешки, изправи се на нозете си и ще ти говоря. И като ми говори, духът влезе в мен и ме постави на нозете ми и чух онзи, който ми говореше. И ми каза: сине човешки, аз ти изпращам при израелтяните, при бунтовни хора, които въстанаха против мене. Те и бащите им са престъпвали моите думи дори и до този днешен ден. Тези чеда, при които те пращам, са безочливи и коравосърдечни. А ти да им кажеш: така казва Господ Йехова. И послушали или не послушали, защото са бунтовен дом, пак ще познаят, че е имало пророк сред тях. Значи, 1 глава, какво видение има? Не просто видение, но той вижда Божията слава. 2 глава, след като вижда Божията слава, Бог му казва за какво го призовава.
И му казва, ще те прата при бунтовни хора, при горделиви хора, да им кажеш моето слово и няма значение дали те ще послушат или няма да послушат. Никакво значение. Как ще реагират на това, което им кажеш? Аз единствено те пращам да им го кажеш. Те какво ще направят, си е тяхна работа. Така че втората точка е неговия призив. Третата. Отиваме в 8 глава, където отново той вижда нещо. 8 глава от 1 до 4 стихове. А в 6-та година, в 6-тия месец, на 5-тия ден от месеца, като седях в къщата си, юдовите старейшини седяха пред мене, ръката на Господа Йehova ме слетя там върху мене. Погледнах и ето подобие на глед като огън. От това, което се виждаше, че е кръстът му и надолу огън. И от кръста му нагоре наглед като сияние, като че ли беше светъл метал. И той простря подобие на ръка и ме хвана за космите на главата ми. И духът ми се издигна между земята и небето и ме принесе чрез Божии видения в Ерусалим, до входа на северната порта, на вътрешния двор, където беше поставен възбудителя на ревността, идол, който предизвиква ревнование. И ето славата на Израилевия Бог беше там, като във видението, което видях на полето. Говори за първото видение. Какво се случва тук? Какво вижда той отново? Това е третото нещо. Третото е 8 глава от 1 до 4 стихове. Какво вижда? Добре. Къде е той идол? В Ерусалим. Какво е общото? Какво друго вижда? Добре, портата, в северната порта минава, влиза в Ерусалим, вижда отново Божията слава. Първият път вижда Божията слава на небето, Божия престол, там където обитава Бог, той вижда Неговата слава, след това получава второто призива си, третото нещо, Бог му показва отново Божията слава, която от небето отива в Ерусалим. В Ерусалим, където живеят нечестиви хора, които вършат нечестиви неща, прочетете си го по-подробно вкъщи после, където е издигнат идол и хората, които са в Ерусалим, са непокорни и нечестиви хора. Това е третото нещо. Отново Божията слава, но вече не на небето, а Божията слава, която отива в Ерусалим при тия нечестиви хора. Сега четвъртото нещо. 9 глава, следващата. 3 стих. И славата на Израилевия Бог се издигна от херовимите, над които бе, и застана на прага на дома, то говори за Божия дом, за Божия храм, и той извика към облечения в ленено мъж, който имаше на кръста си писарска мастилница. Какво вижда отново? Божията слава. Къде вижда Божията слава този път? В храма. В храма, в Божия дом. Първо на небето, после получава призива си, после вижда Божията слава, която идва в Ерусалим при нечестивите хора, след това вижда Божията слава, която там се премества в Божия дом, в храма. След това, 10 глава, 18-19 стихове, следващата глава. Запишете си го тия стихове. 10, 18 и 19. Тогава Господната слава излезе изотгоре на прага на дома и застана над херовимите. Когато излязаха херовимите, повдигнаха крилата си, да се издигнаха от земята, като гледах аз и колелата край тях, и застанаха в входа на източната порта на Господния дом, и славата на Израилевия Бог беше отгоре им. Какво вижда тук? Славата на Бога, която беше в небето, която го призова за служение, която дойде в Ерусалим при нечестивите хора и оттам се премеси в Божия храм. От Божия храм излиза от Ерусалим. Откъде? През източната порта. Аз бях преди година и нещо в Ерусалим, видях тази източна порта, за която толкова много се говори, която е най-внушителната от всичките порти на Ерусалим, която не само, че е порта към Стария град, но тя е била буквално и порта към храма.
на Бога, защото тя е точно на това място, където е бил построен Соломоновия храм. И източната е порта, тази, за която сте чували, че е зазидана, която се казва, че Исус ще дойде и ще мине през нея. Какво става тук в 10 глава с Божията слава? От Божия дом тя минава през източната порта, нали така? Сега нека да отидем в 11 глава, 22 до 25 стихове. 11, 22 до 25. Тогава херовимите повдигнаха крилата си и колелата се издигнаха край тях и славата на Израилевия Бог беше отгоре им. И Господната слава се издигна и сред града и застана на хълма, който е на изток от града. И духът, като ме издигна, отнесе ме чрез видение с Божия дух в халдейската земя, там където бяха при езичниците, при вавилонците, при пленниците. Тогава видях видението, което бях видял, си отиде от мене. И тогава казах на пленниците всичките думи, които Господ ми беше показал. Какво вижда тук? Вижда отново Божията слава. Какво се случва? Изобщо прави ли впечатление, че нещо се случва в тия глави с Божията слава? Така както я викаха в Стария Завет, чекайне или присъствието на Бога, Божието присъствие. Какво се случва с Божията слава? Мести се. Първо вижда на небето, после получава призив да отиде и да говори нещо, да запише тия неща, после вижда как Божията слава от небето отива в Ерусалим при нечестивите хора, при идола, където е издигнат, оттам отива в Божия дом, в храма, оттам минава през източната порта, оттам отива на хълма, който е на изток е Ерусалим. Случайно да знаете кой е този хълм? И как се казва хълма? Трябва да отидете в Ерусалим, ако не сте ходили. Елеонския хълм е на изток от Ерусалим. Там, където е Маслинената градина или Гециманската градина, там, където Христос се молеше. Отиде на Елеонския хълм, който е на изток от Ерусалим. Божията слава. И оттам се издигна на небето. И той трябваше да отиде при езичниците и да им говори за всичките тия неща. И още едно място. Още две всъщност. 43 глава. От първия до... Моята Библия е електронна, тъй че дайте ми време да се преместа чак на 43 глава. От първия до 5 стих. После ме заведе при портата, която гледа към изток. Отново Бог го води на източната порта. И ето славата на Израилевия Бог идваше от източния път. Гласът му беше като глас на много води. Забележете тук какво ни описва. Тук ни описва с величието, което видя в първото си видение в небето. Гласът му беше като глас на много води. Това да ви прави някакъв референс, някъде другаде да сте чували това нещо за Бог, за Неговото присъствие, глас като от много води. Една друга книга. Откровение. Идва от изток с тази слава, която видя в първото видение. Чува гласа като глас от много води. И светът, целият свят, сияеше от славата му. И видението, което видях, бе като видението, което видях, когато дойдох да пророкувам, че градът щял да се разруши. Виденията бяха като видението, което видях при реката Ховар. И паднах на лицето си. И Господната слава влезе в дома през портата, която гледа към изток. И духът ме вдигна и ме заведе във вътрешния двор. И ето домът беше пълен с Божията слава. Какво вижда тук? Божията слава, след като той вече е служил, след като е бил при езичниците, в Халдей, при вавилонците и е говорил и на Израел, на езичниците Божието слово, Божията слава се връща от небето, минава през източната порта и отново отива в Ерусалим. Само че този път славата изпълва целия свят. Гласа е като от много води. Целият свят сияе в славата. И още едно място, последното. Запишете си последната глава, последния стих, 48 глава на Езекил, 35 стих. Как свършва книгата? Той говори за Ерусалим, за размерите, окръжността да бъде 18 000 тръстики и от онзи ден името на града
на Ерусалим ще бъде Йова Шама. Тоест Йеова е там. Или Господ е там. Така. Това да ви говори нещо. Нека да спрем за малко. Бог каза на Исус Навие в тази книга да не се отдалечава от тебе. Нали така? Да четеш. Прочетохме набързо, тук там е някои стихове, където Бог дава видение на Езекил. Един от големите пророци. Книгата има 48 глави. Минахме от първата до последната през тия моменти, в които той получава видение. Нещо тук да ви прави впечатление. Говори се през цялото време за Божията слава. Какво се случва с Божията слава? От небето идва на земята. Къде идва? В Ерусалим, при нечестивите. Оттам отива в Божия храм. От Божия храм излиза през източната порта. Къде отива? На хълма, който е срещу Ерусалим. От хълма, който е срещу Ерусалим, къде отива? На небето. От небето след време се връща къде е? На хълма, който е срещу Ерусалим. Минава през източната порта. Влиза в Ерусалим. И той казва за един нов град, един нов Ерусалим, на който името ще бъде Господ е там, между него. Виждате ли нещо тук в тази книга? Казват, всяка книга в Библията сочи към Исус Христос. Бях чул една приказка за едно дете, което ги питали децата в неделното училище, те учили там за Йов, за страданията на Йова и накрая ги пита учителката и какво сега виждате в тази книга? Едно казва ми за Йов, ама знам, че това не е отговор е Исус, защото винаги трябва да е Исус. Мисълта ми, виждаме ли нещо във всички тия видения? Първото беше Божията слава на небето. Айде една друга книга ще ви дам за референс. Много лесна. Ако от нея няма по-лесна мисъл. Че на мен ми казаха, като повярва някой, кажете му да почне с тази книга, че тя е най-лесната в Библията. На мен ми я бяха дали нея, да почна с нея. Евангелието на Йоан. Как започва Евангелието на Йоан? Началото бе Словото. И Словото беше у Бога. И Словото беше Бог. И без него не е станало нищо от онова, което е станало. Йоан сочи към Бог, към Словото, към Христос, към Неговата слава. И Словото стана плът и дойде между нас. Светлината свети в тъмнината, но тъмнината не я схвана. Какво става с Божията слава? Със Словото, което е създало небето и земята, стана плът и дойде. Къде дойде? В Ерусалим. При кои дойде? При тъмнината, която не го схвана. При тия, които живееха в нечестие, при тия, които го отхвърляха, по тия, които постъпваха несправедливо с него, които го разпънаха на кръста, които го убиха. Какво се случи оттам? Завесата в храма на Бога се раздра при неговото разпъване на кръста. Когато Христос издъхна, завесата в храма се раздра. Завесата, която разделяше пресвятото място от святото. Достъпа до Бога беше отворен. Забележете, завесата се раздра не отдолу нагоре, отгоре надолу. И ако четете за ръките, които бяха дадени на Моисей за скинята, това беше една завеса, която не може човек да влезе и да скъса. Никой не може да влезе и да скъса. Тя била огромна, дебела. Дори когато първосвещеника веднъж годината е влизал за принася жертви за греховете на целия народ, са връзвали кръка му с въже. Защото ако Бог го е намерил нечестив и го убие, няма кой да влезе да го изкара оттам. И са го издърпвали с въжето. Завесата в Божия храм се раздра отгоре надолу, не отдолу нагоре. Бог разкъса тази завеса. И Божията слава, Словото, което стана плът и дойде от небето на земята в Ерусалим при нечестивите, отиде в Божия дом и там завесата се раздра и Бог направи достъпа за всички отворен и оттам излезе през източната порта и отиде на Елеонския хълм. Какво направи Исус? Откъде се възнесе на небето? Исус беше на Елеонския хълм и каза, аз съм с вас през всичките дни до свършването на този свят и оттам се възнесе на небето и те го видяха как се възнася. Този, който стана плът и дойде между тях, Йоан казва, ние го видяхме да се възнася обратно. Откъде? От Елеонския хълм. И тогава Бог прати пророка да ходи между езичниците и да говори и да служи на нечестивите хора. И му каза, независимо дали ще чуят или не. Ти ходи и им кажи, защото ще дойде време да познаят, че Господ ги е посетил. Няма значение дали ще чуят и дали ще отхвърлят. Ходи и им говори. И даже има и знак, че не само за евреите е това спасение,
но там, където бяха в плен за езичниците. Защото Христос дойде не само за Божия народ, той дойде за целия свят. И за езичниците. И след като той вършише служението си, как завършва книгата? Казва, видях Божията слава отново да идва от небето. Къде? На Елеонския хълм. Къде ще се върне Исус Христос? Казва, нозете му ще стъпат на Елеонския хълм. И откъде ще влезе Христос в Ерусалим? От тая порта, която е затворена до ден днешен. От източната порта ще влезе в Ерусалим. И как завършва книгата накрая? Нов Ерусалим. С ново име и новото му име е Бог е всред тях. Вау! Аз като го видях, всичко това, просто това беше. Вау! Сега да ви кажа, това е книга, която е писана 570 години преди Христос да дойде на тази земя. Писана е почти преди 2600 години. Той описва историята на света в духовен аспект. Той ни разкрива Божия план за спасение. Нещо, което е невероятно. Божията слава от небето, идвайки между нечестивите, разкъсвайки завесата, излизайки пред източната порта на Елеонския хълм, там се възнася, оттам изпраща служителите си да служат и след време се връща на същия хълм и през същата порта влиза в Новия Ерусалим, където всички ще могат да гледат Бога лице в лице. Вау! Езекил бил труден пророк. Било тегава книга за четене. Вау! Невероятно. Историята на света. Почти 600 години преди Христос да дойде на тази земя. 700 преди Сюлейман Великолепни да зазида тази порта, за да не би да вземе да се върне Месията. Преди да построят гробища пред нея, защото Илия смята, че щял да доведе Христос, пък не можел пророк да мине през гробища, да направят всичко, което могат да се сетат, всъщност правят услуга, като са затворили. До ден днешен седи за зида на източната порта и всички други порти хората минават оттам, но тази е единствената, която стои и чака Христос да се върне. Искам да ви кажа нещо и свършвам. Ако Езекил почти 600 години преди Христос видя Божията слава в небето, как идва на тази земя, това, на което Йоан стана свидетел и казва, видяхме славата. Словото стана плът и ние сме свидетели на него. Езекил го видя 600 години по-рано. Как Божията слава дойде и отиде и влезе в храма и оттам излезе и след време ще се върне. Ако той е видял всичко, което се е случило до наше време, повярвайте ми, това, което има да се случи за напред, е така, както той го е казал. Защото няма откъде да го знае, освен ако Бог не му го е казал. Така че ако сте обезсърчени, ако смятате, че живеем в тегави времена, в които е трудно за църквата, в които е трудно за нас като християни, не дейте да бъдете повече. Бог, това, което е започнал, Той ще го довърши. Ние трябва да минем през каквото трябва да минем, но Той идва така, както е обещал. Е така, както от Елеонския хълм се възнесе на небето и ни каза, аз съм с вас през всичките дни до свършването на този свят, така на същото място ще се върне и през същата тази порта ще влезе, за да ни даде новият Ерусалим, в който ще можем да гледаме Бог лице в лице. Вероятна книга. Навсякъде в Божието Слово е пълно с такива картини, които ако ние седнем и четем и държим тази книга близо до себе си, я четем и разсъждаваме и постъпваме според това, което е написано в нея, ще имаме добър успех. Бог да ни благослови. Боже, благодарим Ти. Благодарим Ти за красотата в Словото Ти. Благодарим Ти за тези истини, които Ти ни откриваш, защото, Господи, Ти си чудесен. И Боже, всичко това Ти си го направил за нас, преди да сме се родили на тази земя. Защото Ти знаеш състоянието ни и Ти имаш мисли за нас, които са мисли за мир, а не за зло, за да ни дадеш бъдеще и надежда. Господи, ако в тази книга, която много хора казват, че е трудна за четене и за разбиране, можем да видим Твоето величие и Твоята слава и Твоя невероятен план, Господи. Помогни ни
да търсим тези истини повече и повече. И когато ги търсим, Ти ни ги откривай, Господи, за да дават те сила на всеки един от нас. Сила да гледаме към Тебе и да знаем, че това, което си го започнал Ти, Господи, ще го довършиш. И няма съмнение, че Ти си Господ над всички богове, че Ти си царя на царете, че Ти имаш спасение за нас, което не може да се сравни с нищо, за което Ти благодариме, за което се покланяме пред Тебе, за което Те величаем, Господи. Няма друг като Тебе, Спасителю наш. Благословено да бъде името Ти. Амин.